дошли в нашото първо видео. Добре, Това се иди. казва Добре Build да Battle си гледат Challenge. нашето първо И видео. постойките ще ни бъдат къща, остров и недър портал, но трябва да го декорираме много добре. Така че да започваме с първия чалендж, където е къща. Давай! Имаме 10 минути. Значи 40. Мати не знае, че имам камера. И аз малко гледам. Какво той прави? Той не знае това, но аз го знам. Това съм аз. И това е Марти. Буквално това е Марти. Това е Марти буквално, не се възика. Това и той е. Окей, дай да не обръщам. Да, правим къща! Окей, сега ще се помисля за малко каква къща да направим. Добре, ще почвам с къща. Някъде така. Така. Ода. Ода. Ода, ода, ода. Да. И не забравяйте да поставите лайк и да се абонирате на този канал, защото всеки един лайк много ни помага. И всеки subscribe бутон. Много ни помага, благодаря ви за вниманието. Така. Кажете ми от 0 до 10 колко ви харесвате тази къща. 0 до 10. И... Марти има 2 минути, дай ви ме. Добре, няма да гледаме. Мога да си оправя малко тук нещо на къщата. Свърши времето! Свърши времето! Свърши времето! Свърши времето! Ти готов ли си? Не съм готов. Ми свърши времето, 10 минути. Да, ви ме твоята къща първо. Така, къде ти е вратата? Там е. Добре. Ай, ти имаш security door, значи не мога влезна. Сви дизайнът ти, новата е малко пуста. Добре, аз ти давам. Седем цяло 5. Давай. Към моето. Давай към моята къща да я покажа на тебе. Тя е много добре сполучила. Това е къща. Влезни вътре, има даже всичко, което ти трябва. Десет от 10. Ок. Давай, дай да ги чупиме. И отиваме към следващия рунд. Воли ще стоиме. Следващия рунд ще стоиме. Остров, давай! Имаме 10 минути и до 13. Давайте, хора. Следващото нещо е остров. Така. Дай ме да ми кажа. Добре, той почва с дървта. Окей, островите, ако ме питате, започват с пясък. Пясък. Добре, почваме на островът, където се качваме. Добре, това ще ни бъде островчето. Добре, сега ще нажмем ледени блокчета. Вода, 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 вода.
правим, че само някой е умрял тук. Да видим какво направил Марти. Какво прави той? Бата, какво прави той? Какво е това? Каква беше идеята? Кости. Добре, интересно. Държи времето! Уау! Какво прави? Само на време. Ти готов ли си? О, ти даже може да спорваш help. Яко. Добре, дай, аз съм на survival. Отиди в водата. Ама аз съм на survival. Добре, отиди на водата. Отиди в водата. А, what the fuck? А, не, стига. Окей, ти така ли играем, ние така играем, а? 8. Давай към моето да отиваме. О, шит! Давай отивай на обитаемия остров. Окей. Това ми е острова. Трябва да откриеш тежа. Трябва да откриеш там, където имат много диаманти. Има diamonds! Из diamonds. Ети diamonds. Някой е починал. Джимми Дейт. Дам ти 10 от 10. Чакай. Дай ми всичко. Добре, трябва да махаме сега. Марти, следващия рунд ще строиме не да е портал специален. Бат, мютна си в Майнкрафт. Някак си се мютна в Майнкрафт. Сега трябва да направим портал. Да, не да е портал, но трябва да е хубав. Трябва да има детайли. И приключваме и 16. Давай! Третия рунд започва сега. Дале. Сега много лесно почваме. Obsidian, Flint and Steel и всякакви тия глупости. Вие си мислите, че ние така ще направиме. Бла бла бла. Бум, бам, бим, бам. Бум, бам, бим. Бам и отиваме в неда. Но не, няма да направя това. Аз това няма да го направя. Но ще направим нещо друго. Ще дам неда. Ще направим една платформа. Аз вече имам една идея. Папи, пипи, поп. Сега ще направим мисъл. Чакай! Аз съм му дал вече оценка. Добре. Сега аз като дете си помня. Се появил това. И много добре се получи. Не знам как това се случи. О, тъкво се получи. Тъкво. И сега слагаме
Читалката ще му бъгне. Ей! Читам! Не! Марти, читваш! Ей, читваш! Читам! Що читваш? Бей си в стаята. Бей стаята. Why you cheating? Бей. Да, гледаме мачка. Аз съм готов. Добре, той слага голд, но не да е пунктала си. Voting time, айде да почваме да волтваме. Мерси! Както винаги си мют. Мютнат си! А, добре. Това е мой... Ту влизам. Чакай, аз не съм видял твоя. Чакай. Ту влизам в твоя портал, отивам в неда и той излизаш от моя. Не. Добре, колкото му дам хора? Мисля да му дам 6. Добре, това е моя портал. Ил. 10 от 10. Колко? 10 от 10. Уи. This Това is беше the всичко в video. това видео. Това